България вече е член на еврозоната. Така от 1 януари 2026 година наши представители участват във вземането на решения наравно с тези от останалите 20 държави. Гуверньорът на БНБ зае мястото си в управителния съвет на Европейската централна банка. Институцията е независима от политическо или търговско влияние. Основната й цел е да поддържа ценова стабилност, т.е. да запазва стойността на еврото. Тя се грижи и за сигурността на Европейската банкова система. Управителният съвет на ЕЦБ защитава интересите на всички 358 милиона души в еврозоната. Решенията се вземат с консенсус, а ротационната система на гласовете спомага за ефективност на обсъжданията. България изразява позиции и гласува, когато ЕЦБ и централните банки от еврозоната обсъждат паричната политика и определят лихвените проценти. Така, икономическата ситуация в страната ни се отчита наравно, като тези в Германия, Хърватия или Естония. Българският министър на финансите гласува в еврогрупата наред с колегите си от останалите държави. В този формат, всеки месец, министрите обсъждат и решават как да се създадат условия за по-бърз и устойчив икономически растеж. Те координират икономическите политики на държавите си с участието на ЕЦБ и Европейската комисия. Съвместните усилия превръщат еврогрупата в ключов форум за пътя на европейските икономики и общата ни валута. България вече не просто прилага правилата, тя влияе при тяхното създаване. Участваме в решения за размера на лихвите, за паричната политика и за бъдещето на еврото. Информационна кампания на Министерството на финансите и Българската народна банка.